Гости, добре дошли на спектакълът «Новите траки», който се провежда за втора поредна година в рамките на тракийските празници. А сега позволете ми да дам думата на кмета на община Казанлък, Галина Стоянова. Казанлък! Уважаеми се граждани, уважаеми гости, колеги, кметове, членове на управителния съвет на Националното сдружение на общините, госпожо Чавдарова, добре дошли в Казанлък! Усетихте ли от аромата на казанлъшкия гюл? Докоснахте ли се до уния феерния листенца на казанлъшката роза? Видяхте ли тракийското съкровище? Златния венец, златната маска, тракийската гробница. Един от първите паметници на ЮНЕСКО, записан в списъка на ЮНЕСКО под номер 50. Ако не сте го направили, на точното място сте в точното време. Началото на тракийските празници в Казанлък. От тук нататък всички вие, казанлъчени и гости на Казанлък, ще имате възможност да видите тракийските занаяти, да усетите тракийските бойни изкуства, да се докоснете до тракийските автентични облекла и да се насладите на духа на долината на траките. Защото поредното издание на празниците в долината на тракийските царе започва. И тази година то се излъчва с съдействието на проекта «Докоснати до древността» по оперативна програма «Регионално развитие» и с помощта на, разбира се, европейските средства. От тук нататък хиляди събития, в които вие ще разберете защо толкова тачим траките. Защото онова, което са ни завещали, култура, обичаи, традиция, красота, всичко това ни задължава да го пазим, да го разбираме или поне да се опитаме да го разберем и да го предадем на поколенията. Уважаеми дами и господа, позволете ми да направя поклон заедно с вас и да отдадем голяма почет на един заслужил човек, доктор Китов, който създаде тази долина, който разкри тракийските гробници от 1500 надгробни могили в по-голямата си красота, за да се известни днес като голяма косматка, като могилата Оструша, като могилата Шушманец и всички останали, които блестят и ще заблестят още по-добре в следващите години. Уважаеми дами и господа, добре дошли в долината на розите и траките. Добре дошли на откриването на тракийските празници в Казанлък. Насладете се на тази красота, на тази феерия и отнесете със сърцето си частица от красотата на Казанлък. Честити празници, долината на траките и розите! Благодаря. Мерси. Казваш, че това е.
На чудното сказание се таят вълнение и радост, жалобна скръб и порив за юнашки дела, истини и послания. Така с приказката е опазен опита на древните, завещавани архаичния модел на хармония и сила. Силата и чистотата на божествения меч. Мечът Бага Тур. И лъч светъл прободе призрачната мъгла на забравата. Та из нея просияха за кратко лицата на стари шамани и звездни колобри, на огнени магове и жреци и пречудни диви. И бяха те сибирския шаман Тайгун, синът на вълчицата майка Гхун и огнения маг Арии. И още Орловия братенец Ракхива и Урмай, царица на дивите. Вкаменени бяха снагите им, но вътре в тези каменни балвани поплеха горещи предания. Изпомняха те историята на меча, що сътвориха за човеците земни с цената на своята воля. Мечът на сътворението и силата, на истината и свободата. Мечът Бага Тур.
скрили огъня в себе си, още преди той да се отскубне от небето. И нима живота на огъня не е като живота в мравуняка. Огънят, да, може да носи светлина, но може и да изгаря. Зависи в какви ръце е. Огън.
луната от Тебеши. А пък паузите са сезони, векове, епохи. Точно там, където можеш да се природиш за час или пък два, да изциклиш и живота, и смъртта, да обелиш паметта. Памет!
скъсания плащ се крие истинската мъдрост. Ако мъдростта не е в теб, напразно слушаш мъдреците. Мъдрост! Добре, мъдро. Дистанции с пълната динамика на конните алюри, а посоката на стрелбата за древните джигити била без значение. И до сега се говори за попадение в птица от галопиращ конник, което граничи с фантастиката на човешките възможности. Come on.
честа и славата са свитата на добродетелта. Честа не може да бъде отнета. Тя може само да бъде загубена. Животът е скъп на всеки, но на благородния човек честа струва повече от живота. Честа е вътрешната съвест, а съвестта външна чест. Чест!
сине мой, че пепелянката, която клъвна живота на баща ти, днес носи короната му. След зимата на нашите раздори настана над страната пишко лято под слънцето на тоя син на Йорк, погребани са в дън морето всички уловни облаци до неотдавна потискали дома ни и сега са челата ни окичени с лаври. И ако кръвта си помниш, не оставяй постелята на датските крале. А дали Уилям Шекспир също е бил трак? Thank you.
иллюзия, която трябва да гледаме сами себе си. Да, но често, където има много светлина, има и много сенки. Светлина. И нрави, и с поглед и действия да се наслаждава на тях и да не тачи своето. То посичаха го на място с остра махаера или пробождаха с бързите си стрели и копия ясенови. И пазеше така всеки свято в душата си своя род и своите нрави и вардеше гробните храмове на дедите, дорде се те обърнаха в звездни послания по пътя към вечността. Копитата всичат сказания стари в коралата твърд на Балканския дун. Чедата на Тангра ти стават другари. И чест за смъртта е да бъде твой кум.
Идеята за човешките жертвоприношения при траките е вграждане на сакрален ритуализиран елемент при убийството. Вероятно поради неволирали представи за същността на върховните сили и тяхното съхраняване, жертвоприношенията при тях не са били безкръвни. Херодот не оставя подробности за церемония в чест на Зеламоксис. Всеки 4-5 години те изпращат при Зеламоксис вестител, избранто между им по жребий, като всеки път му поръчват да преведат техните желания. Изпращането става така. Поставени за тази цел хора държат в ръце три копия, а други хващат за ръцете и краката човека, който пращат при Зеламоксис, подхвърлят го нагоре и той пада върху върховете на копията. Ако умре, прободен от копията, смятат, че Богът е благосклонен към тях. Ако не умре, хвърлят вината върху самия пратеник и го обявяват за лош човек. Ние сме новите траки.